All right, so let's begin this morning Нека да започнем тази сутрин with just a few minutes on, let's have a morning prayer together. няколко минути на сутрешна молитва заедно. We call it the daily office. И ние го наричаме така наречената ежедневна служба. So we try to live what we call monastic rhythms. И ние това, което се опитваме да живеем, са тези така наречените монашески ритми. And that as we pause to be with Jesus, И когато направим пауза, за да може да бъдем с Исус, not simply once a day in the morning, не само веднъж сутрин, because probably like most of you, we were taught to have a quiet time or devotionals every morning. понеже повечето от вас най-вероятно сте били учени да имате някакво тихо време с Господа сутрин или просто време насаме в сутринта. And we do that in the morning, we pray, we get in scripture, so that all through the day, hopefully we're remembering Jesus. И сутрин, разбира се, ние се молим, ние изучаваме писанията, за да може, надявайки се през деня, да си държим очите на Исус. And that we're abiding in Jesus all through the day. И ние пребъдваме с Исус през целия ден. But what we learned, and what's part of what we call emotionally healthy discipleship, is called the daily office. Но това, което ние научаваме в това, което ние наричаме емоционално здраво ученичество, е така наречената ежедневна служба. That we don't just stop once a day in the morning, but we actually stop 2 or 3 times a day. Че всъщност ние спираме да имаме време саме с Бог не само веднъж сутринта, но поне 2 или 3 пъти през деня. So, the text is going to be from Luke 15. И текста, който ще разгледаме от Лука 15 глава, Verse 29. 29 стих. You all know the story of the prodigal son. И вие всички знаете историята за блудния син. Remember the younger son rebels against the father in the parable, and he squanders all of his wealth and. И помните, че по-малкият син, той разпилява имота на баща си, той възстава срещу него. And he comes back. И след това се връща. And the father, runs to him. И баща му буквално се затичва към него. And has a big feast. И прави голямо угощение. And they kill the fatted calf. Тогава взимат това огоеното теле, сготвят го. And then it says that there was great music and celebration. Се казва, че имало много музика и голямо празненство. Imagine that, music and dancing. Представете си музика и танци. And that's how the Father looks at you and me. He loves us. He runs to us. И това е начинът, по който Отец гледа на теб и мен. Той ни обича, той тича към нас. So yesterday we talked about our genograms. И вчера ние говорихме за нашите генограми. And our Father in heaven, the Father of the Lord Jesus Christ, is very different from our earthly fathers. И нашия небесен Отец, Отец на нашия Господ Исус Христос е толкова по-различен от нашия земен Отец. So much of our lives we feel shame. И толкова голяма част от живота си ние прекарваме в срам. I don't pray enough. Не се моля I достатъчно. don't read the Bible enough. Не чета Библията достатъчно. My sermons aren't good enough. Моите проповеди не са достатъчно добри. I'm never enough. Никога не съм достатъчен. So we come to God and, oh, God, what can I say? И идваме при Бог и казваме, Господи, сега какво да кажа? And we are carrying messages that go back from our families. И ние носим със себе си послания, които идват от нашите предходни поколения. We're never enough. И тези послания са много често, ние никога не сме достатъчни. We're never good enough. Никога не сме достатъчно добри. But Jesus comes and communicates, he's God. This is who God is. И обаче Исус идва и комуникира това с нас. Бог е този, който е. And that he sees us and he runs to us. He loves us. He's crazy about us. Той ни вижда, той тича към нас. Буквално той е луд за нас. And I love the picture here of there's music and dancing when the lost son comes home. И на мен много ми харесва тая картина, как има музика и танци, когато той загубен син се връща. Can you even imagine God loving you that much? Може ли си представите Бог да ви обича толкова много? That there's music and dancing for you?
че има музика и танци, празненство за вас лично. That's how great is the blood of Jesus. Ето колко велика е кръвта на Исус. That's what Jesus has done for us. Това е, което Исус е направил за нас. So we are meant to live in the love of God. Ние сме създадени да живеем в Божията любов. And remember Paul prays in Ephesians 3, I pray that you might know the height and the breadth and the width and the depth of the love of God. И в Ефесяни 3 апостол Павел се моли и казва: искам вие да познаете широчината, височината, дължината, дълбочината на Божията любов. The love of God for you and for me, it's far beyond human knowledge. Понеже Божията любов за теб и за мен е отвъд всяко човешко знание. There's nothing on earth that even compares to it. Няма нищо на земята, което може да се сравни с нея. Of all the religions of human history, there's never been a God who loves people like our God. Понеже във всички религии по света няма Бог, който да обича човечеството както нашия Бог. But the climax of the story of the prodigal son is found in verse 28. Но края на тази история за блудния син откриваме в 28 стих на Лука 15 глава. Where it says, the older brother became angry and refused to go in. Се казва, по-големия брат, 28 стих, се ядоса и отказал да влезе в къщата. So his father went out and pleaded with him, begged him to come in. Тогава баща му излязъл и започнал да го моли да влезе у дома. And the older brother says this in verse 29. Look, he says to the father, all these years I have been slaving for you and never disobeyed your orders. Сина отговорил: с години ти служи като роб и подчинявах се на всяка твоя заповед. And so you have the image of the older brother has lived near the love of God his whole life. И ето ние имаме тази картина на по-възрастния брат, който е живял близо до Божията любов през целия си живот, But he hasn't experienced it. но не я е преживял. So this is from Rembrandt, Това е картина на Рембрандт and it's in St. Petersburg, I believe. и мисля, че е в Санкт-Петербург в картина галерия. And you can see here, there's the father, И тук може да видим ето го бащата and there's the younger son, и ето го по-младия син and here's the elder brother. и това е по-възрастния брат. And what he captures here is so well. See, the father is just, his hands are on the son. И виждаме тук бащата, чието ръце са на будния син. But look, it's just beautiful touch, and И е красиво докосването му. his head is just resting against the heart, the breast of the father. И неговата глава почива на гърдите на бащата. It's a beautiful posture of prayer. И това е една красива картина, преобраз на молитвата, But he's receiving the love of the father. но той приема Божията любовта на Отец. And we are meant every day to live in the love of the Father, receiving the love of the Father. И ние всъщност сме създадени всеки ден да получаваме тази Божия любов. But you see, the elder brother, he's not experiencing the love of the Father. Но вижте, по-възрастният брат, той не преживява любовта на неговия баща. He's serving, Той служи, he's working for God, той работи за Бога, but he's cold, но той е студен, he's judgmental, той е осъдителен, he's angry, гневлив he's not kneeling down. и той не коленичи. So he may preach about it, but he's not living it. Той може да проповядва за това, но той не го живее. He's not experiencing it. Той не преживява. So the invitation for us this morning in our time is to not be an older brother. И поканата, която отправяме към нас, всъщност е която е отправена към нас тази сутрин, да не бъдем като възрастния брат. Because it's easy for our hearts to grow cold. Понеже е много лесно нашите сърца да изтинат. It's easy to be religious Лесно е да бъдем религиозни and do a lot of God activity. и да правим много неща за Бога. He's working for God, Той работи за Бога, but he's not enjoying the love of the Father. но не се наслаждава на любовта на неговия баща. And God's invitation to us every day is to live here. И Божията покана към нас всеки ден е да живеем точно там.
So I'm going to ask that we take, take 2 minutes again of silence and stillness. И аз искам сега да вземем отново 2 минути, които да притихнем в тишина пред Бог. And I want you to invite you, if who are you today? И искам сега да ви задам въпроса, кой сте вие днес? I relate to the older brother. Аз по някакъв начин се оприличавам към стария брат. I've worked so hard for God sometimes, and I'm so angry at people. И по някой път работя толкова яко за Бог и съм в същото време много ядосан на And хората. I feel like I've been slaving for God И се чувствам сякаш съм рубувал на Бог. and exhausted. И съм изтощен. And, I need to come back and kneel. И аз трябва да дойда и да коленича. Every time we wander from the love of God, Всеки път, когато ние се отклоняваме от Божията любов, we're lost. ние сме изгубени. So I can be preaching and be lost Аз мога да проповядвам и също време да съм изгубен. because I'm just working for God, but I'm no longer experiencing His love. Понеже аз работя за Бог, но също време не преживявам вече любовта Му. Okay, so let me invite you, as we did yesterday, to maybe just close your eyes before the Lord and maybe put your palms up like this, openness. Може както вчера направихме, просто затворите очи пред Бог, да отворите ръцете си така. And I want to invite you in this time of silence and stillness before the Lord Искам да ви поканя в това време на тишина и на притихване пред Бога. to just receive the love of the Father for you. Просто да приемете любовта на Отец за вас. And if you like, imagine His hands on your back or shoulders. И просто да си представите Неговите ръце, които са протегнати и поставени на вашите рамена. And I want to invite you to rest. И просто да ви поканя да се отпуснете в Него. Maybe lean your head against His chest. И дори да облегнете глава на Неговите гърди. Okay, so let's begin with 2 minutes of silence. Нека да започнем с 2 минути тишина. Amen. Амин. Okay, go with me to page 9. Отидете с мен на 9-та страница. Page 9 where it says, leaders who slow down for Jesus. Там, където заглавието е лидери, които забавят живота си, за да бъдат с Исус. Oh yeah. So yesterday we mentioned that we're giving you a taste of a vision of a church that looks like Jesus. И всъщност вчера споменах, че ние ви даваме привкус на едно видение на църква, която изглежда така, както Исус. And so we mentioned some things. For example, a church that looks like Jesus where everybody's slowing down has their own, is to be with Jesus before they do for Jesus. Това е църква, където всеки един забавя ритъма си на живот, за да бъде с Бог, преди да прави нещо за Него. You know, a second is we listen for God together before making decisions. Второто е, че ние слушаме Бог заедно, преди да направим и да вземем дадено So решение. we're not anxious, we're not striving. Ние не сме тревожни, ние не се борим. You know, 3, where everyone's breaking free from unhealthy family of origin patterns and wounds. Там, където всеки се освобождава от здравословни модели и рани от семейството ти. And we spent time on that yesterday with the genogram. И ние вчера прекарахме време, когато разглеждахме генограмата върху това. So imagine everybody in the church does genograms. Представете си всеки един в църквата, който да прави генограма. Everybody's doing that level of discipleship. Всеки един да може да участва в това ниво на ученичество. And it creates a very broken, healthy community. И това всъщност създава една здравословна общност между In a нас. church that looks like Jesus, marriages and single people are being discipled so that they are signs of the love of God for the world. И в една такава църква брака и несемейността са като знаци за Божията любов, отразяват тая любов. Number 5, we're being a safe, honest community where people don't hide or pretend. Ние сме безопасна, честна общност, където хората не се крият и не се преструват.
And hopefully you're getting a little taste of that. And we're going to do something this afternoon И to днес taste след обяд that. ние ще правим нещо в тази връзка. Number 6, we prioritize deep discipleship for a few. И ние приоритизираме дълбоко ученичество за определени хора. In other words, we do what Jesus did. We disciple the 3 and the 12. We give our energy to discipling people deeply. Ние правим това, което Исус всъщност правеше. Той ученичестваше 3, след това 12 и даваше дълбоко ученичество на хората. And then out of each church is unique. We proclaim the gospel, we break barriers, we love the poor. И разбира се, ние изповядваме Словото, разчупваме бариерите, обичаме бедните, We love the world like he does. обичаме света така, както Той го обича. And then everybody on all levels of the church, when we teach and we give, it comes out of the overflow of our own lives with Jesus. И разбира се, когато ние получаваме и когато даваме, то идва от нашето преизпълване с живота на Исус. So what we're doing here in these 2 days is giving you a taste of the culture. Така че това, което правим ние през тези 2 дена, ние ви даваме да вкусите дадена култура. But it's a long journey. It's a big journey. Обаче това е едно голямо пътуване, It дълго. took Jesus day and night with just 12 to disciple them. И отне на Исус ден и нощ да ученичества само 12 човека. He was God and it was slow. Той беше Бог и въпреки това беше бавен процес. So don't get impatient. It is slow work. И така че не ставайте нетърпеливи, понеже това е бавен процес. But if we do this like Jesus did it, it has generational impact. Но ако го направим така, както Исус го направеше, тогава ще има неговото въздействие, ще бъде през поколенията. And what we do will go beyond our earthly lives. И това, което ние правим, ще отиде извъд рамките на нашия земен живот. Okay, so today we want to go into leaders who slow down for Jesus. Така че днес искаме да влезем в темата за лидерите, които забавят темпото заради Исус. Remember the principle. We must live what we're preaching. И помните този принцип, че ние трябва да живеем това, което проповядваме. You cannot give what you do not possess. Ти не можеш да дадеш това, което нямаш самия ти. It's impossible. Невъзможно е. You can preach about it. Можеш да проповядваш за него, You can fake it, можеш да се преструваш, сякаш го but it's имаш, not going to change anybody. но това няма да промени никой. So we must slow down for Jesus Ние трябва да забавим живота си заради Исус, if our people are going to slow down to be with ако Jesus. искаме и нашите хора да забавят. If your life is out of control, Ако твой живот като лидер е извън контрол, so will everybody's in the church. така ще бъде и живота на всеки един в църквата. So, Jesus talked about that it's possible to do the works of Jesus and not be with Jesus. Исус всъщност говори, че е възможно да вършиш делата на Исус и всъщност да не бъдеш с Него. Remember, Jesus said in the Sermon on the Mount, Jesus said, Изпълните си на проповедта на планината, Исус каза, not everyone who says to me, like, just read it, just read it. Okay. Gary. Матей 7, 21-23. Не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в царството на небето, но само онзи, който върши волята на мой Отец, който е на небето. Много ще ми кажат в онзи ден, Господи, Господи, не пророкувахме ли в Твоето име и не изгонвахме ли демони в Твоето име и в Твоето име извършихме много чудеса? Тогава аз ще им кажа ясно, никога не ви познавах, отдалечете се от мен, вие злотворци. Do you understand? It's possible. Jesus is saying there will be people, you prophecy, speaking the word of the Lord to people. It's possible to be prophesying, driving out demons, doing miracles, and actually not know Jesus. Възможно е да пророкуваш, да изгонваш демони, да правиш чудеса и въпреки това да не познаваш Исус. In other words, the anointing can be flowing through you in great power, С други думи, помазанието може да минава през тебе с голяма сила, but you're not actually in loving union with Jesus. но всъщност ти действително не си в любящ съюз с Исус. And in your notes is a definition of loving union. И в вашите записки имаме дефиниция на какво значи да си в любящ съюз с Исус. That's fine. It's to allow Jesus full access to your life. Е да можеш да позволиш на Исус да има пълен достъп до твоя живот. You're surrendered to Jesus. You're listening to Him. Ти си предаден на Исус, ти слушаш Него. You're surrendering to Him. Ти се предаваш на Него. But Jesus is very confusing И е много объркващо, because the anointing is flowing through them, понеже помазанието минава през тях, but they don't have this
intimacy with Jesus. Но те нямат тая близост, тая интимност с Исус. And we see the same thing here in Acts chapter 19, И ние откриваме същото нещо тук в Деяния 19 глава, where you have they're called the seven sons of Sceva. където имаме тези хора наречени седемте сина на Скева. They had watched Paul drive out demons. Те са гледали как Павел изгонва демони. They saw the power of God. Те са видяли Божията сила. And so they begin to do what Paul was doing. И те започнаха да правят това, което Павел правеше. And they start saying, in the name of Jesus, И те казваха, в името на Исус, who Paul preaches, I command you to come out. който Павел проповяда, ти заповядвам да излезеш. Now I want you to, this is in this verse here, but one day the evil spirit answers them Но тук се казва, един ден злият дух им отговори and says, Jesus I know and Paul I know, but who are you? и каза, Исус знае и Павел знае, на кои сте вие? Who are you? Вие кои сте? In other words, they're doing the work of Jesus, but they don't know Jesus. С други думи, те правят делата на Исус, но те не познават Исус. And then it says, the evil spirit jumps on them И тогава се казва, че злият дух скочи върху тях and gives them a beating. и направо бая ги надпердаши. It's heavy. Трудно, а? So I can preach sermons Аз мога да проповядвам проповеди, because I have a lot of experience preaching sermons. защото имам много опит в това да проповядвам проповеди. I can lead a church Аз мога да водя and I църква. can build a church Аз мога да изградя църква, because over the years you get a lot of experience. понеже през годините ти вече си натрупал достатъчно опит. And then of course God gives us gifts И разбира се, Бог ни дава дарове. and we have gifts to do things for God. И разбира се, Той ни е дал дарове, с които да правим неща за Него. But what is scary is that I can do that without Jesus. Но всъщност това, което е страшното, е, че аз мога да правя всички тия неща без Исус. Do you understand? I could preach a sermon that helps people, but I'm actually not abiding in Jesus. Аз всъщност мога да проповядвам проповед, която действително да помогне на хората, но аз самия не пребъдвам с Исус. I know because I've done it. Аз знам, понеже съм го правил. Have you ever had, you're preparing a message, a sermon, Някога подготвили сте послание или проповед and you feel like, I'm preparing and I feel the Lord saying, no, go this direction. и вие подготвите, обаче в същото време Господ така ви казва, не, отиди в тази посока. And I'm like, no, I don't have time. И тогава казвам на Господ, не, нямам време за това. I've done all this work. Аз толкова съм се трудил до тук. And I can make plans Аз мога да си правя планове, to grow the church да може църквата да порасне, because there's opportunities понеже има определени възможности, врати се отварят and I take them, и аз тогава ги сграбчвам. whether he told me to take it or not. Без значение дали той ми каза да ги хващам и да влизам през тях или не. In other words, the key is I'm abiding in Jesus. Ключът, с други думи, е аз да пребъдвам в Исус. But there's always a danger for all of us in leadership Но има опасности за всеки един от нас, които сме в лидерство. that it is possible to lead for Jesus Че е възможно да водиш за Исус without Jesus. без Исус. We can be like the older brother doing the work, Ние може да бъдем като по-възрастния брат, който вършеше работата, but not actually abiding in the love of Jesus. но действително той не пребъдваше, не преживяваше любовта на Исус. And for those of you who are older like me, И за тези, които сме по-възрастни като мен, we've been around a long вие time сте били достатъчно дълго наоколо and we know how to do things. и ние знаем как да правим нещата. And what's scary is we can do it on our own strength, И това, което е страшно, е, че ние може да ги правим в нашата собствена in our сила, own gifting, в нашите собствени дарове. and we become dangerous. И тогава ставаме опасни. So, all right. So therefore, we must slow down our lives. Така че ние трябва да забавим живота си. Because when we're really busy, Понеже когато сме наистина заети, we don't have time. ние нямаме време. We're going like on automatic. Ние сме просто на автопилот. And so, I'm sorry, there's a definition of loving union. Ето едно определение какво е любящо единство. So I'm constantly surrendering my will to his will. Аз постоянно предавам моята воля на неговата воля. I'm attentive, I'm open, I'm surrendered.
Разбира се, аз внимавам, аз съм отворен и аз предавам себе си. And so there's two great obstacles for us. И има две големи препятствия пред Do you нас. understand? To live in loving union with Jesus, that is the goal of life. Виж, да живееш в любящо взаимоотношение с Исус е целта на нашия живот. Abide in Him, be with Да Him. пребъдваш с Него, да бъдеш с Него. But the problem is, many of us, our rhythms are chaotic. Но проблема с много от нас, че нашите ритми на живот са хаотични. We don't have rhythm. Life is just coming at us constantly. Crises. Ние нямаме ритми, просто постоянни кризи в живота ни. And the word chaos is, to me, a great word. We don't have rhythm. It's just chaotic. И думата хаос за мен е една страхотна дума, понеже ние нямаме ритми на живот, а само хаос. And the second is we have a compartmentalized spirituality. И второто, разбира се, ние имаме тази разпокъсана духовност. And so like this is very spiritual, this isn't spiritual, and everything is spiritual, but we don't treat it that way. И ние казваме, това е духовно, това не е духовно. Всъщност всичко е духовно, обаче ние не се отнасяме към него така. And so how do I slow down? Как аз забавям? So there's a lot to slowing down to be with Jesus. Има много неща, които може да направим, за да забавим темпото си на живот да бъдем с Исус. How do I build rhythms into my life? Как аз изграждам ритми в моя живот? Rhythms in my days, В моите дни, rhythms in my weeks, в моите седмици, rhythm in the year. в годината, So I'm slowing down to make sure that I'm abiding in Jesus. за да може да забавя живота си, така че да съм сигурен, че аз пребъдвам в Исус. And that everything I do flows out of the love of God inside of me. И тогава всичко, което правя, да проистича от Божията любов, която излиза от мен. So the number one place to start we have found over the years И номер едно мястото, където започнем, което сме открили през годините, is with the spiritual practice of Sabbath keeping. е с духовната практика на съботата. We could talk about a lot of different things, И разбира се, ще говорим за много различни неща покрай but нея. we have found this to be the key starting point. Но ние сме открили, че това е ключовата начална точка. So it took us a number of years to figure out. You don't get this overnight. И разбира се, ти не стигаш до това заключение така за една нощ, отне ни доста години. And the definition of a Sabbath is a 24-hour time frame И дефиницията на шабат или на събота е 24-часов период, without anxiety or have-tos. без да си притеснен и без да трябва да правиш неща. And it has certain qualities to it. Има определени качества, които са включени в нея. The way we live, it's work. Oh my gosh, let me hold on one second. Why don't you read? Why don't you? И това е светски ритъм. We work. Работа, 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 We go on ваканция. vacation. We come back. We work. That's how the secular world functions. Това е начинът, по който светския ритъм функционира. But we as followers of Jesus, we have a different rhythm. Но ние като последователи на Исус, ние имаме различен ритъм. We work, we Sabbath. Ние работим, след We това work, имаме we шабат. We work, we Sabbath. Работа, събота. It's a different rhythm than the world's rhythm. И това е различен ритъм от ритъма на света. And so let me kind of frame this properly. Нека да мога да го сложа в правилните рамки. There's two extremes around Sabbath. Има две крайности, когато говорим за събота. One extreme we'll call legalism. Една от крайностите наричаме легализъм. And we see a lot of that, of course, with the Pharisees. И разбира се, виждаме много от това в живота на фарисеите. And where, if you don't have a Sabbath, God's going to punish you. Които казват, ако ти нямаш събота, Бог ще те накаже. And so we don't want legalism. И ние не искаме легализъм. On the other extreme, we'll call it licentiousness. I don't know what to call it in А и Bulgarian. другото е разпуснат живот, Where it doesn't matter anymore. което вече няма значение. Because Jesus is our Sabbath rest. Защото Исус е нашата съботна почивка. And so that's what I was taught. No one ever talked about Sabbath. Това е което аз бях получаван. Никой не ми беше говорил за събота. But the proper understanding of Sabbath is it's a spiritual formation practice. Но правилното разбиране за събота е, че това е практика на духовното ни формиране. It's a very important
big spiritual formation practice. И това е голяма и важна практика за нашето духовно оформяне. Listen, Bible study is important, right? И да изучаваш Библията важно е, нали? But you're not saved by Bible study. Но ти не се спасяваш от библейско You're изучаване. saved by Jesus. Ти се спасяваш от Исус. Prayer is important, Молитвата е важна, but you're not saved by prayer. но ти не се спасяваш от You're молитва. saved by Jesus. Ти се спасяваш от Исус. Worship is important, Поклонението е важно, but you're not saved by worship. но ти не си спасен от You're saved by поклонението, Jesus. а от Исус. We need fellowship, Ние имаме нужда от but you're общение, not saved by Jesus. но ти I'm не, saved by fellowship. You're ти не- saved by Jesus. ти не се спасяваш от нашето общение, ти се спасяваш от Исус. These are pretty core spiritual formation practices. We Това just са talked много about. основополагащи духовни практики за нашето оформяне. Sabbath, you're not saved by Sabbath, you're saved by Jesus. Съботата, ти не се спасяваш от самата събота, ти се спасяваш от Исус. But it's a very important spiritual practice. Но е много важна духовна практика. I would put it right up there with prayer and Bible study and worship and giving. Ще я сложа толкова нависоко, колкото молитвата, поклонението, даването и библейското изучаване. I don't dare you to say this is true, but we don't know, we have not met any leaders who don't practice Sabbath, they're out of control. In other words, oh gosh, how do I say this? In our experience, people that we never see someone whose life has good rhythms unless they have Sabbath. Ние не сме видяли някой лидер, чийто живот да има добри ритми в неговия живот, освен ако те не практикуват събота. All right, so there's two places in Scripture where you see the command to do Sabbath. И ние виждаме две места в Писанието, където виждаме заповедта за да пазиш един ден като съботен. In Deuteronomy 5, В Второзаконие 5, where there's 10 commandments, but the fourth is the longest commandment. и ние имаме 10 заповеди, но четвъртата е най-дългата. And most Jewish rabbis will tell you the reason it's the longest is because you can't keep the other 9 unless you do the fourth. И всъщност причината, поради която тя е най-дългата, е еврейските равини ни казват, че ти не можеш да спазваш четвъртата, ако не спазваш всички останали. So why don't you read it? Just the fourth? It's just the fourth. Yeah. Четвърта заповед. Спазвайте деня Шабат, като го пазите свят, както Господ вашия Бог ви заповядва. 6 дена да се трудите и да вършите цялата си работа, но 7-я ден е Шабат на Господ вашия Бог. През него да не вършите никаква работа. Помнете, че бяхте роби в Египет и че Господ вашия Бог ви изведе оттам с могъща ръка и протегната мишца. You see, for 400 years, they were slaves in Egypt. Вижте, за 400 години те бяха роби в Египет. They never had a day of rest. Те никога не са имали ден за почивка. They were slaves. They worked 7 days a week. Те бяха роби и работеха 7 дни в седмицата. They were to produce. Те трябваше да произведат нещо. They were building the pyramids, whatever they were building there in Egypt. Всичко, което те строяха там, пирамидите, каквото и да строяха там. And if they didn't produce good work, they were killed. They were gotten rid of. И разбира се, ако те не произвеждаха някакво нещо добро, направо ги убиваха. But now God says, I saved you. I delivered you from Egypt. Обаче Бог сега казва, аз те спасих, аз те освободих от Египет. You are a free person. Ти си свободен човек. You're my sons and daughters. Вие сте моите синове и дъщери. And now you rest. И сега вие ще почивате. You work 6 days, Вие работите 6 дни and one day is a Sabbath to the Lord your God. и един ден е събота на Господ вашия Бог. Free people take Sabbath. Свободните хора, те спазват събота. Slaves work 7 days a week. Робите работят 7 дни в Week седмицата. after week, year after year, like slaves. Година след година, седмица след седмица, като роби. Doing machines. Just do, Просто do, ние do. сме машини за вършене, направене неща. So imagine they had been slaves for 400 years. It's in their bodies. Помнете, че те са били 400 години роби. Това е нещо, което е вътре в тях, в телата им. There's no rhythm in their life. Няма никакъв ритъм в техния живот. It's just work, work, work. Само работа, работа, работа. We have a Pharaoh today, Ние имаме фараон днес
And the Pharaoh's inside of us. И фараон е вътре в нас. Work, work, work. Работа, работа, работа. I asked a fellow in our church was a PhD psychologist. И аз попитах един наш познат в църквата, който има докторска степен по психология. And I asked him, because he worked with a lot of pastors and CEOs and top lawyers. И той е работил с някои пастори, изпълнителни директори, адвокати на високи позиции. And I asked him, I said, why is it that pastors cannot stop for a Sabbath? И тогава му зададох въпроса, защо пасторите не могат да спрат и да отделят един ден като съботен. And he laughed, И той се засмя, and he says, because they're so afraid. понеже те се страхуват толкова много. Because when we stop, we can't hide from ourselves. Понеже когато ние спрем, ние не можем да се крием от себе си. We start seeing things in ourselves that scare us. Ние започваме да виждаме неща в нас, които ни ужасяват. It's easier to just keep working and working and working. Много е лесно да продължиш да работиш и да работиш. And those deep feelings of not being worthy. И тия дълбоки чувства на това, че аз не съм достоен, I'm not good enough. не съм достатъчно добър, I'm not perfect enough. не съм достатъчно I'm перфектен, not extraordinary enough. аз не съм достатъчно впечатляващ, My church isn't big enough. моята църква не е достатъчно голяма. And so we work 80 hours a week И ние работим 80 часа седмицата, because we feel like we're so evil or sinful or flawed. понеже ние усещаме, работиме толкова много, понеже усещаме сякаш сме толкова грешни и толкова сбъркани. And so it's like Pharaoh with a whip, a slave driver. Get back to work. И като фараона, нещо вътре в нас ни казва, айде връщай се на работа. But God says, I love you. Но Бог казва, аз те обичам. I made you in my image. Аз те направих в моя образ. You're my son. Ти си моя син. You're my daughter. Ти си моята дъщеря. And my love for you is not based on what you do. I simply love you. И моята любов към тебе не е основана на това какво правиш за мен. Аз просто те обичам. And he invites us to Sabbath. И той тогава ни кани да имаме съботен ден. So, in a sense, they understood that behind Pharaoh were demonic powers and principalities. Те разбраха, че зад фараона стоят демонични началства и власти. So Sabbath is actually resistance to powers and principalities. Всъщност да пазиш съботен ден, това означава да се противиш на тия началства и власти. And in other words, the world says you are what you do. И света казва, ти си това, което правиш. And God says that's just not true. Бог казва, това просто не е You are my истината. son, you're my daughter. Ти си моят син, моя дъщеря. It's not based on what you do. So, И това не е основано на това какво правиш. and just in your notes, there's another, the Ten Commandments from the book of Exodus are written down in И your notes. също така в книгата Изход може да погледнете 10 заповеди, които са в And от Изход. the second reason given for Sabbath И втората причина, която е дадена за събота, is found in Exodus 20, и откриваме в Изход 20 глава, where God says, I created the world in 6 days, and that I had a seventh was a Sabbath. където той казва, аз създадох света в 6 дни и след това имах седмия ден като съботен. And so God says, I made you in my image, Така че Бог каза, аз те направих в моя образ and therefore you too were built for a rhythm of work and Sabbath. и ти Work също and си Sabbath. създаден за ритъма на работа и съботен ден. Работа и съботен ден. In other words, your bodies were made for it. Our beings were made for these slow down rhythm. С други думи, вашето тяло, вие сте направени за тези ритми, в които забавяте. So there are 4 qualities that make Sabbath. Има 4 качества, които съставляват един съботен ден или шабат. And we'll take each one. We stop, Ние ще говорим за всеки един от тях. Ние спираме, we rest, ние почиваме, we delight. ние се наслаждаваме. In fact, circle the word delight. That's the most important one. И сега оградете думата наслаждаваме And then we contemplate, и също така разсъждаваме, which is we see God in all of life. което означава да виждим Бог във всяко едно нещо в живота ни. So let's take one at a time briefly, and then Нека да може да се спрем на всяка една от тях по кратко. I'm sorry, we stop. So we stop. The word Shabbat actually means Sabbath means to stop. И всъщност думата шабат, събота, означава да спреш.
That's its literal meaning. Това е буквалният и превод. It's a deliberate act of not working. Това е съзнато действие да спреш всякаква форма на работа. I'm not producing. Аз не произвеждам нещо. I'm not accomplishing a goal. Аз не постигам някаква цел. It's recognizing that I have a to-do list. I have a to-do list that's really long. И това е да осъзная, че разбира се, аз имам списък с задачи, който е много дълъг. I have all these goals Имам всички тия цели, that I am not God. но аз не съм Бог. He's God. Той е Бог. And so I stop. И поради тази причина аз спирам. Do you understand? You're going to die and you will have many things you did not accomplish. Осъзнавате ли, че един ден ще умрете и ще имате много задачи, които не сте изпълнили? You will not finish your to-do list. Няма да сте свършили вашия списък с You задачи, will not do all of your goals. няма да сте постигнали всичките си And when цели you leave this earth, и когато вие си тръгнете от тази земя, God's kingdom will do just fine. Божието царство ще се справи добре. God will build his church Бог ще изгради църквата си all over the world without you. по целия свят без тебе. You see, you're not God. Виж, ти не си Бог. We are creatures. Ние сме създания. And every Sabbath, we are free to remember we are creatures, not God the Creator. И всяка събота ние може да помним, че ние сме творени, а не сме Бог, който е създателя. And the world will not fall apart И if we света stop. няма да се разпадне, ако ние спрем. The church won't fall apart if we stop. Църквата няма да се разпадне, ако спреш. God is taking care of things just fine. Бог се грижи за нещата много добре. God is on the throne. Той е на трона. So every Sabbath we stop because God's on the throne. И всяка една събота, която спрем, ние признаваме, че Бог е на трона. We stop our paid and unpaid work. Ние спираме нашата платена и неплатена работа, доброволна. And then we rest. И тогава си почиваме. And that's also in the word Sabbath. It's in the Hebrew word. И това също е включено в значението на еврейската дума събота, шабат. Now it comes from in the Old Testament, if you remember, they had to rest the soil every seventh year. И знаете, че в Стария завет те трябваше да оставят почвата да си почине на всяка 7 година. They were farmers. Те бяха фермери. And so God said, every seventh year, do not work the soil. И Бог им каза, всяка 7 година не засявайте почвата. Because when it was resting, God would be putting nutrients into the soil for the next year. Понеже докато тя си почиваше, Бог щеше да сложи такива съставки в тази почва за следващата година. Your soil of your inner life Твоята почва на вътрешния ти живот needs rest. има нужда от почивка. And if you work and work and work, you're doing violence to yourself. И ако ти само работиш и работиш и работиш, ти упражняваш насилие над душата си. It's violent to your soul. Това е насилие над душата ти. Because God did not make you to work 7 days a week. Понеже Бог не те е създал да работиш 7 дни в седмицата. And so, again, it comes from an understanding that we're made in the image of И God. това идва от разбирането, че ние сме създадени в Божия образ. And God made us for a rhythm of work and Sabbath. И Бог ни създаде за ритъм на събота и почивка. So, again, this is what it feels like sometimes to be a pastor. И това е начинът, по който пасторите се усещат обикновено. We reach one goal, we plant a new church, and then we've got 10 new goals. И ние достигаме една цел, да речем посаждаме нова църква и след това имаме още 10 цели, които ни It just предстоят. never ends. Никога не свършва. But we rest. Oh yeah, we rest. There's a in New York City there's a large electronic store. И в Ню Йорк има един голям магазин за електроника, That's run by Hasidic Jews. който е управляван от хасидски евреи. And they're the second biggest electronic store in the world after Amazon. Те са втория най-голям магазин за електроника в света след Амазон. Millions and millions of dollars. Милиони a week. долари минават на всяка седмица през тях. And at 5 o'clock on their Sabbath is Friday night to Saturday night. И техния шабат е от петък вечер до събота вечер. But they close the store all day Saturday, but they stop at like 3 o'clock on Friday. Те затварят магазина в 3 часа в петък. And you understand, it's in the center of New York City, 8.5 million people. И точно в центъра на Ню Йорк 8,5 милиона души.
And I remember being there on a Friday, so I want to buy something. И аз си спомням, че някой път съм ходил там в петък и искам да I'm си thinking, купя нещо. don't you want my money? И си им казвам, добре бе, ти не искаш и моите пари. They don't care. They close the door. The place is closed. Тях не ги интересува, цялото място е затворено. And even if you go on the internet, И дори ако отидеш в интернет, that's their website, това е тяхната веб страница, you can't order anything on their site. ти не можеш дори да си поръчаш нещо на тяхната страница. And you could look at it, but they say, no, after Sabbath, it'll be open again. You can order Ти something. можеш да разглеждаш, обаче те ще ти кажат, след като мине съботата, тогава вече ни е отворен онлайн магазина и можеш да си поръчаш. But Jews will tell you, we don't, they kept Sabbath in concentration camps. Но евреи ще ти кажат, че те дори са спазвали съботата в концентрационните And лагери. they have a saying, we don't keep the Sabbath. Sabbath has kept the Jews. И те имат тази приказка, която казва, че ние не пазим съботата, съботата ни е пазила нас като евреи. In other words, it's what's made them different from the whole rest of the world. Всъщност това е отличителното нещо, което ги е направило различни от целия свят. Now, sometimes they can get legalistic, И разбира се, те понякога път могат да станат but легалистични, we can learn something from them about practicing Sabbath. но ние може да научим някои неща от тях за това как да практикуваме съботата. Authority. You can talk. You're going to get in just a second. Oh yes. Oh yeah. I asked. They were asked in a magazine interview. И по време на едно интервю за едно списание са били запитани The person who runs the company. човека, който And they управлява said, тази "How компания. is it?" The reporter asks, "How is it you could not, be open on Saturdays and lose all this money?" И тогава на тях им бил зададен въпрос, добре бе, как така не сте отворени събота и губите всички тия пари? And the CEO said, И тогава главният изпълнителен директор е казал, "We report to a higher authority." ние сме отчетни на по-висока власт. But the funny thing is, anyway, all right. So we rest from things like our work. И ние тогава си почиваме от неща като нашата работа. Now I'm talking paid and unpaid work. Аз говоря за платена и за неплатена работа. So yes, I rest from church work. Аз си почивам от работа, свързана с I'm църквата. not doing church emails. I'm not working on my sermons. Аз не отговарям на имейли, свързани с църквата. Аз не си подготвям проповедите в събота. But I'm also not paying bills. Но също така не плащам сметки, I find paying bills is stressful. понеже да плащам сметки за мен е нещо стресиращо. It's work. Това си е работа. So I don't pay bills on my Не Sabbath. плащам сметки. When на събота. Jerry and I are talking, we start talking about our kids. И когато Джери и аз си говорим и започнем one да of our говорим kids- за децата, Maybe one of our daughters, we have 4, is giving us stress, и да речем някой от нашата дъщеря по някакъв начин ни стресира с and we've нещо, got to make a decision what to do. и трябва да решиме сега какво да направим в We say, тази "Oh ситуация. no, this is work. И казва, не, това We'll е talk работа. about it tomorrow Ще говорим за това утре. because we're resting today." Но защото днес почиваме. And so, things like we just try to do things that aren't work. I don't like doing work around the house. Аз не обичам да поправям неща в къщата. I rather read a book. По-добре си чета книга. So I don't do house projects on my Sabbath. Така че на моя шабат аз не поправям неща по къщата. Again, for other people, they love it. It's delightful. It's different. But Сега for за me- някои други хора това им носи наслага. За тях е различно. So I rest from things like physical exhaustion, taking naps. И също аз си почивам от физическо изтощение, мога да си дремна, We don't hurry. не бързаме, In other words, I don't drive fast. не карам бързо. I go in our neighborhood in New York. I would walk into town and I'm saying hello to people. И дори когато влеза в нашия квартал, казвам здравейте на хора, Because I'm not in a rush. защото не I'm not, прибързвам. I'm not multitasking. I'm not doing 3 things at once. Аз не правя 5 неща едновременно, I'm not catching up on errands. не наваксвам с задачи And I try not to do, too much, again, technology. и също така не се занимавам твърде много с But технологии в интернет. anything related to work, I'm trying to rest from that. Всичко, което е свързано с работа, гледам да And then we почивам can от jump in него. a sec, honey, okay? And then the third quality of a Sabbath is delight. This is the третото- most important thing. Третото качество на съботата е насладата. Това е най-важното. God delighted in the first Sabbath. Бог се наслаждаваше на първата събота. It says God created the universe. Бог създаде света, He created вселената, male and female. създаде Adam and мъжа и Eve. жената
And he said, this is very good. И каза, това е много добро. And in Hebrew it says God was beaming with delight. И на еврейски се казва, че Бог грееше от наслада. So on Sabbath, we enjoy the gift of God's creation and the world we live in. Така че по време на съботата ние се наслаждаваме на дара на Божието творение в света, в който живеем. Now this was really hard for me И това беше много трудно за мен, because my family growing up did not do delight. понеже моето семейство, когато израствах, никога нямаше наслада. We did work. Ние работехме. We worked. We Работехме. didn't play games. Не We worked. играехме игри, а работехме. And so this was a big discipleship issue for me. И това беше нещо дълбоко свързано с моето лично ученичество. Was how to relax and have fun. За това да се науча как да се отпусна и да се забавлявам. And actually built into the word delight is we play. И всъщност част от значението на думата наслада е ние да играем. See, here's what makes Sabbath different than a day off. Вижте, това е нещото, което прави съботата различно от просто почивен ден. A Sabbath, it says in Scripture, is to the Lord our God. Понеже в писанието се казва, че съботата ти я пазиш пред Господа твоя Бог. So I'm doing it. So I'm stopping, and I'm resting, and I'm delighting, because all these gifts are given to me by God to refresh me, to bring me delight. Аз спирам, аз се наслаждавам, понеже всички тия дарове Бог ми ги е дал, за да може да му освежат и да ми носят наслада. So God says to you, what brings you delight? И тогава Бог ти задава въпрос, какво ти носи наслада? You've got these beautiful mountains all around you. Вие имате тия красиви планини около вас. Hiking and great food and family gatherings. Да ходиш на походи, да имаш страхотна храна, да събираш семейството. And so, and then finally, and that's a beautiful thing of we play, we delight. Yeah. And the last word is the word contemplate. И последната дума е размишление. All that means is this: is Всичко that това, което означава е следното. I see the invisible God in the creation. Аз виждам невидимия Бог в творението. So we're eating our food, maybe at a restaurant or cooking, and I'm recognizing these colors and tastes. It's all a gift from God. И когато дори си ям храната, дали ще съм в къщи или в ресторанта, аз виждам целия вкуса и самите цвета и знам, че всичко това е част от Божието творение. Yeah, of course, focus on that. So Jared just shared a bit about our Sabbath and what it looks like for us. И Джери ще сподели за нашата събота и как ние прекарваме съботния ден. And, as you think about the things that Pete just mentioned around Sabbath. И когато мислите за нещата, които Пит спомена за съботата, Yeah. It's not a chronological thing. These are all the qualities that permeate a Sabbath. и вижте, това не са неща, които са изредени в хронологически вид, това са определените ценности, които се включват в един съботен ден. And I couldn't help but think during our morning prayer this morning. И аз буквално не можеше тази мисъл да излезе от мене по време на нашата сутрешна молитва днес. And Pete was using the phrase, what does it look like to live in the love of God? И Пит използваше тази фраза, как изглежда това да живееш в Божията любов. And we saw that very powerful contrast between the older brother and the younger И brother. ние видяхме този толкова силен контраст между по-младия брат и по-възрастния. And I hope you can hold that image in your soul. И аз се надявам вие да задържите тая картина във вашата душа. Sabbath has everything to do with living in the love of God. Понеже всичко, което включва съботата, е да живееш в Божията любов. Because in my experience with human beings around the whole world, Понеже моя опит с човешки същества в целия свят, there's a feeling at the coreness of our humanity. понеже има едно чувство, което е в сърцевината на нашата човечност. On some level, and whether you're conscious of it or not, there's a feeling of defectiveness. И на някакво ниво има това чувство, че нещо не е наред с нас, че сме дефектни. And of course, that's why we've come to Christ to be saved in a sense. И разбира се, в един смисъл затова сме дошли при Христос, да бъдем спасени от Него. But it's one thing to have that intellectually, Но едно е просто да го знаеш само интелектуално в ума си. but Sabbath is the day Но съботата е деня,
when it's the day I am most Christian. Това е деня, в който съм най-много християнин. Because it's the day that I really live and believe Понеже това е деня, в който аз живея и наистина вярвам, that I don't have to do anything or accomplish anything че аз не трябва да правя каквото и да било или да постигна каквото и да било през този ден, to prove that I am loved. за да докажа, че аз съм обичана. The challenge is this. Предизвикателството е следното. Can you do nothing and be loved by God? Може ли да правиш нищо и въпреки това да се усещаш обичан от Бог? You don't know that Ти не знаеш това. until you start living into Sabbath. Ти не знаеш това. Не можеш да си дадеш отговор на този въпрос до момента, в който не започнеш да живееш и да пазиш съботен ден. You don't have to prove anything to anybody Ти не трябва да доказваш нищо на никой. because I'm already loved. Понеже аз съм вече обичан. So, one of the ways that we live into the love of God И един от начините, по който ние живеем в Божията любов, on Sabbath по време на съботния ден, is to receive all the good gifts He's given us. е да приемем всички добри дарове, които Той ни е дал. He saw everything He made and it was good. Той видя всичко, което сътвори и това беше добро. And actually, it's one of those few times he says, good, good. И това е просто няколко пъти той каза добро, добро. But so many of us, especially in leadership, Но are, толкова много от нас, особено които сме в лидерство, are asleep to the delights of God. сме буквално проспиваме насладите, които Бог ни дава. But God made each one of us uniquely. Но Бог ни създаде всеки един от нас уникално. But part of becoming an emotionally healthy, spiritually person Но част от това да станеш емоционално здрав, духовен човек, is to become aware of what God has placed in you to delight in. да осъзнаеш какво Бог е сложил в тебе, на което да се насладиш. What makes you feel alive? Какво те прави да се чувстваш жив? Is it reading? Дали това е четене, Is it photography? фотография Is it art? или някакъв вид изкуство, Is it poetry? или поезия, Is it music? или музика, Is it cooking? или да готвиш, Is it carpentry? или да правиш нещо дърводелско. I could go on and on. It's endless. He has given us endless gifts to delight in. Мога да продължа, но списъка е безкрайен. Той ни е дал безкрайни неща, в които да намерим наслада. So I would say the greatest quality of Sabbath is delighting in what you delight in. И най-великото качество на съботата е да се наслаждаваш в това, което на тебе ти носи наслада. And whether it was your family growing up or because you've been in church leadership, И без значение дали когато ти си израствал в твоето семейство или си бил като част от църковното лидерство, you might not even be aware of what it is that you love to do or what you delight in. ти можеш дори да не осъзнаваш какво наистина ти обичаш да правиш или какво ти носи наслада. And it's going to take practice. И ще изисква определена практика, да It's going to практикуваш. take practice in doing various things. Да практикуваш и да правиш различни неща. But for us, we love some of the same things and we love different things. Но за нас някои неща харесваме и двамата и някои неща се различаваме в нашите преференции. But typically, our Sabbath rhythm, the Sabbath rhythm for us, let's see, how do I put this? The rhythm of our Sabbath would typically look like this. Но нашата обикновено ритъма на нашия съботен ден изглежда по този начин. I love the outdoors. Аз обичам да съм навън. And so we would do something. We might leave very early in the morning in New York to go upstate to hike. И ние може да тръгнем много рано сутрин от нас в друга част на щата Ню Йорк, за да отидем на поход, планински. And that strategy was important because it's very stressful leaving New York and coming back in.
И тази стратегия е много важна за нас, понеже много стресиращ начин на живота в самия Ню Йорк. And if the timing isn't right, I'm adding stress on my Sabbath. И само деца вика стреса, който само това ми носи живета. But we would go for a hike and then get back before the traffic. Но ние ще отидеме, ще направим поход, ще правим изкачване по планината и ще се върнем преди да започне трафика обратно да става по-тежък в града. But it's not just a hike. We're seeing things. We're seeing the trees. We're seeing the flowers. We're feeling the breeze on our body. Но всъщност не е само това да отидеш и да направиш поход, а ние виждаме дърветата, ние виждаме вятъра, който духа към нас. Ние забелязваме тия малки неща. On Sabbath, you're seeing things that you are ordinarily just passing by quickly. Обикновено на събота ти виждаш неща, които бързо преминават пред теб и не ги забелязваш в друг ден. But I'm seeing them, I'm saying, but I'm also connecting them to God. Но аз ги виждам, но в същото време ги свързвам с Бог, с Неговото творение. Lord, thank you for this revelation I'm getting of you through these incredible things. Господи, благодаря ти за откровението, което ми даваш за тебе, че тия невероятни неща. And then we would come home and then we'd have time apart from each other for maybe spiritual reading or pleasurable, a novel, whatever it is. И след това се връщаме вкъщи и тогава всеки от нас има самостоятелно време или ще четеме нещо свързано с духовна литература или пък художествена, нещо, което за нас е добре. Or on the days or in the years where our daughters were little, we would go to one of their soccer games, which were on a Saturday. И когато нашите дъщери бяха малки, играеха футбол, ние ще отидеме и ще бъдем по време на техни футболен матч ще гледаме. But we did it differently on Sabbath. Но ние правиме нещо различно в We no събота. longer sat with the big group of parents who are screaming and yelling at the coach and the kids. И ние обаче, дори когато отиваме на футболен матч, не стоиме с групата родители, които само викат по треньора или викат по децата. We would find a quieter spot to watch the game. Ние ще отидем и си намерим някое по-тихичко място, където да гледаме футболния матч. I mean, again, if it wasn't stressful to be with the other parents, we would be with them. Разбира се, ако не беше стресиращо да бъдем с другите родители, ние ще бъдем заедно с тях там. But we are mindful to avoid stress. Но ние гледаме да избегнем всяка форма на стрес. Imagine your body going through 24 hours without any stress. Представете си вашето тяло да преживее 24 часов период без всякакъв стрес. Imagine your body going through 24 hours, the cells and nervous system experiencing, even knowing now what it feels like to have rest in your И body. представете си, че дори вашите клетки, вашата нервна система в тялото ви, какво представлява това да преживеете 24 часов период без какъвто и да било стрес. And then late afternoon towards dinner, I would create a great meal. И обикновено вече за вечеря аз ще направя някаква страхотна вечера. Because food is one of my forms of prayer. Понеже за мене храната е една от моите форми на молитва. Food connects me to God in a way nature does too. Начина по който храната ме свързва с Бог е начинът по който и природата ме свързва с Него. And being in Eastern Europe has been incredible. Да съм била тук в Източна Европа е било незабравимо преживяване за мен. The spices alone, people should believe in God. Само като видите какви подправки имате хората, само заради това трябва да повярват в Бога. But on Sabbath, I am paying attention. I am touching the parsley. I am smelling the parsley. I am tasting the parsley. Но в съботата аз внимавам дори за подправките. Аз взимам този магданос. Аз го усещам. Аз го опитвам. I am cooking and appreciating every herb, every spice. And then what happens when you put them together? It's an explosion. И тогава аз оценявам всяка една подправка, всяко едно нещо. И какво се случва, когато ги сложиш заедно? Буквално експлозия става. And then we sit down to this meal I've created. И след това сядаме да се насладиме на това ястие, което съм създала. And it's another wow. И пак е вау. And we're present with
the foods and the colors and the textures. И първо ние присъстваме с цветовете, с мириса на тая храна. Thank you, Lord, for this gift. All the colors you thought of, all the tastes you thought of, all the textures you thought of, all just for delight. Господи, благодариме Ти за това, което си създал, всички вкусове, всички цветове на тая храна. Благодариме Ти за цялата тая наслада. And nutrition. И He cares разбира for се, us. това е нещо, което ни носи субстанция в телата, храни телата ни. In my first 17 years of Christianity, От моите първи 17 години християнски живот, suffering was emphasized to know God. беше сложено ударение върху страданието като начин, по който да познаеш Бога. I didn't hear too many examples of delight as revelation of God. И аз не чух много примери на това, че насладата може да бъде откровение за това кой е Бог. And there is no doubt suffering reveals God in a way that few other things can. И разбира се, няма съмнение, че страданието разкрива Бог, както много малко друго неща. But I will tell you, you are missing grand revelation of God if you are not delighting. Но искам да ви кажа, че вие пропускате големи откровения от Бог, ако вие не се научите как да се наслаждавате. We have received so much revelation of the love of God through delight. И ние сме получили толкова много откровения за Божията любов към нас, когато сме се наслаждавали. Amen. Амин. All right, great. So we understand starting this idea of Sabbath keeping. И разбираме, че да започнете да стартирате въобще с идеята това да пазите един ден като This is събота. like getting off crack or heroin. Това е като се едно да спреш хероина или някакъв вид дрога. I'm assuming you've worked with addicts, drug addicts И before. предполагам, че вие работите също с зависими към наркотици. We are addicts to work. Ние сме пристрастени към работа. So this took the Jews in the days of Moses a long time to figure out how to start Sabbath. И разбира се, за евреите по време на Моисей им отне доста време, за да може да разберат как да практикуват съботата. You didn't just hear this one message, okay, I'm going to start Sabbathing the rest of your life. Like, no, it's not that easy. И разбира се, те не чуха едно послание да казват, сега вече пазите съботния ден и те, добре, почваме. Не е толкова It's лесно. like getting off drugs. Това е като все едно да спреш с So there's a lot of наркотиците. questions to figure out about how do I do Sabbath in my context, in my life. И разбира се, има много въпроси, които може да си задавате за това как аз да пазя съботния ден в моя живот, в моето обкръжение. So I want you to notice in your notes there's questions for groups. И също така във вашите записки има въпроси On за page групова дискусия. На 10-та страница. And there's 4 questions there. Има 4 въпроса там. What questions are you carrying around Sabbath keeping? Number 1. Какви въпроси вие носите в себе си по време на пазене на събота? What 24-hour period can you possibly use? Кой за вас е най-подходящия период от 24 часа, който може да отделите за събота? In Romans 14, Paul says, it doesn't matter which day you pick at this point. И в Римляни 14 глава апостол Павел казва, няма значение от деня, който ще изберете. If you have a day off, like on a Monday, Ако, примерно, вашия почивен ден е понеделник, turn that day into a Sabbath. обърнете този ден в съботен ден. What would it look like to stop, rest, delight, contemplate on that Какво day? ще изглежда за мен да спра, да почивам, да се наслаждавам и да размишлявам за Бога? Okay. Third question is, what do you see as your greatest challenge to keeping Sabbath? И третия въпрос е какво е вашето най-голямо предизвикателство за това да започнете да пазите един ден като I think съботен? those 3 questions are probably enough. Аз мисля, че тия 3 въпроса са достатъчни за сега. Okay, so I'm going to break you up. We're going to ask you to get in groups of like 3. И аз сега ще ви помоля да се разделите в групи по 3. The chairs are really kind of difficult, but just Знам, do че е the малко best you can. трудно. Да, знам, че е малко трудно с столовете, но колкото можете, постарайте Try to се. face each other. Опитайте се да можете да сте лице с лице един към друг. And I'm going to give you just a few 15 minutes or so, 10-15 minutes. Just talk about those 3 questions. А тия 10-15 минути, моля ви, говорете за тия Okay? 3 And then въпроса. we'll come back together and take a И break. след това ще се върнем отново и ще продължим. Okay?
Пастор Янко. Окей, здравейте на всички. Въпросът ми е това. My question is, А, самата дефиниция на Шабат е това, че 24 часа трябва да пазим, например, от това да не работим. so the whole definition of Shabbat is just to have a 24 period free from work. И говорим за това, че не трябва да бъде легализирано това нещо. And of course, we talk about that this shouldn't be a legalistic. Но въпросът ми е това, че самата мисъл, която идва в мен, например, But the very thought which comes in me е това, че пак определяме някакъв час, да кажем от 3 до Are we- 4-5 часа. are we setting up an hour from, let's say, 3 to another 3? Това за мен е легализация. For me, this is legalistic. Yes. Okay, excellent. Thank you so much. Благодаря ти, чудесно. Okay, there's a very important scripture when Paul talks about in Colossians 2, 16 and 17. И има едно важно писание, което апостол Павел говори в Колосяни 2, 16 и 17 стих. Paul writes this. И апостол Павел пише следното. Therefore, do not let anyone judge you by what you eat or drink, Затова нека никой да не ви съди за това какво ядете или пиете, or with regard to a religious festival, или относно даден религиозен фестивал или a new празненство, moon celebration, празнуване за нова луна or a Sabbath day. или съботен ден. These are a shadow of the things to come. Това са сянка на нещата, които тепърва ще дойдат. The reality is found in Christ. Но реалността ние откриваме в Христос. That's such an important question. Това е толкова важен въпрос. So remember, Sabbath is a taste of where we are headed. Вижте, съботата е привкус Do you на understand? мястото, където ние отиваме. We are all on our way to an eternal Sabbath rest. Вижте, всички ние сме тръгнали по пътя за вечната събота, We която will- ще бъдеме. We will stop all of our earthly work. Ние ще спреме цялата ни работа на земята. We will rest from all of our earthly work. Ние ще си починем от цялата работа на земята. We will delight in the glory of God, Ние ще се наслаждаваме на Божията слава and we will contemplate His face forever and ever. и ние всъщност ще отразяваме лицето му за винаги и за винаги. We are headed for an eternal Sabbath rest. Ние сме тръгнали към място на вечна съботна почивка. But every week on our Sabbath, Но всяка седмица на нашия шабат, на нашата събота, we taste eternity. ние вкусваме вечността. We taste our death Ние вкусваме нашата смърт. when we're going to see Him face to face. Понеже деня, когато ще го видиме в лице, So we have to have this perspective of it is a taste of heaven. така че ние трябва да имаме тази перспектива, че това е привкус на небето. Everything is a danger of legalism. Всичко може да стане опасен легализъм. Bible study can become legalism. Дори библейското изучаване може да стане Going to легалистично. church can become legalism. Това да ходиш на църква може да е Read the Bible легализъм. like legal. I Да gotta read четеш an hour a day. Библията. So this is a prayer can become a legalism. И дори молитвата може да се превърне в I have to легализъм. pray a certain way and certain number of minutes a day. Аз трябва да се моля по определен начин или определени минути на ден. So remember, the reality is Jesus. Виж, важното е, че реалността е We, Исус. we stand before God in the righteousness of Jesus alone. Ние стоиме пред Бога в праведността на Исус сама по себе си. He is our life. Той е нашия живот. So he gives us these things to help us stay connected to him. Той ни дава тези неща, за да ни помогне да бъдем свързани. So you're right, if it becomes a legalism, you know something's wrong. И ти си прав, че ако това се превърне като някаква форма на легализъм, тогава знаеш, че нещо не е наред. So we're giving you some guidelines. Ние ви даваме определени I want you to насоки. hear the word guidelines to structure a Sabbath. Ние ви даваме определени насоки, с които вие да може да изградите, да структурирате вашия съботен ден. But you have to find your way of how it works for you. Но вие трябва да откриете кой е подходящия начин, по който това ще работи за And вас. that takes time. Отнема време, You have to experiment. вие трябва да експериментирате. And so
Always keep this in mind. It's a practice. И винаги дръжте в ума си, че това е практика. We have had many bad Sabbaths Ние сме имали много лоши прекарани съботи. because we tried. We think they would be delightful to go here with the kids, and it was a disaster. It was stressful. We had a fight or whatever. It just didn't work out well. Решихме да имаме така наслаждаващо се време с децата, отиваме еди къде си, обаче се оказа супер стресиращо се. Просто не се получи. But it's okay. Това е Because окей. this is a gift. Jesus says, "You were not made for Sabbath. The Sabbath was made for you as a gift." Исус каза, вие не сте направени за събота, събота беше направена So за it's вас. okay. Like if I'm reading the Bible, if I'm reading Scripture, Ако аз чета Библията, ако аз чета Писанията, and I'm not feeling all like, "Oh, I'm in the heavens." и аз не се чувствам така, о, сега съм в небето. I'm okay. Това е, всичко е наред. I'm not legalistic about anything. Аз не съм легалистичен за каквото и My да било. life is Jesus. Моя живот е Does that make Исус. sense, honey? I don't know. To you, it makes sense to everybody. Okay, yeah. Okay. So, but a 24-hour period is the goal. 24-часов период е целта. Some people start with 12 hours. Някои започват първоначално с 12 часа. I had a pastor in Malaysia. Има един пастор в Малайзия, He was a bishop, а той беше епископ and he was probably in his early 50s. и вероятно някъде в ранните си 50 And годишни. I remember we talked to him, and he was trying for a 3-hour Sabbath. И говорихме с него и той започна като опитваше 3 часа с шабат да има. Because he worked 7 days a week, morning, afternoon, and night. Понеже той работи 7 дни в седмицата, сутрин, след обяд и вечер. When we'd ask him what brings you delight, И когато ние му задавахме въпроса какво ти носи наслада, all he could say to us was Bible study. и всичко, което той можеше да каже е библейско изучаване. Nothing else. He didn't have any delight in his life. Той нямаше никаква наслада в живота си. So he had to start with 3 hours. Той трябваше да спре за 3 часа. I mean, so again, where are you starting from? Зависи каква е твоята изходна точка, откъде започваш. Yeah, I mean, what worked for us was, again, starting at sundown. We would light a candle just to mark the beginning of our Sabbath, and having closed our computers, etc., and our work, and then begin Sabbath, and then go till dinner the next day. But then Pete would usually, the next evening, he'd have to do some things for Sunday. И, So that worked for us. и за това, което работи за нас, е ние обикновено, когато залезе слънцето, ние затваряме компютрите си, запалваме една свеж, която просто да покаже и да ни даде знак, че започва нашата събота, и до другата вечер, по някой път вечерта, след като имаме вечеря, Пит може да му се наложи и да, когато е приключила вече събота, да работи. Нали, So, for example, if some pastors you have to work on Saturdays a lot, и разбира се, ние знаем, че някои пастори трябва да работят много в съботата. and so that's not a good day for your Sabbath. И което означава, че това не е добър ден, в който ти да имаш шабат. So maybe you make it Monday or Friday. Вероятно за тебе ще работи да бъде понеделник или петък. Again, Romans 14, find the day that works for you. И ето, както Римляни 14 казва, намери даден ден, който работи добре за тебе. We were talking to Kaylo and Nina about their Sabbath. И ние говорихме за Скал и Нина за техния съботен ден. And he knows some Jewish Christians И той познава някои еврейски християни. that follow a lot of the Jewish rituals. They have rituals around Sabbath. И има някои еврейски християни, които имат определени ритуали относно съботния And ден. they can be helpful. И това може да бъде полезно. But we don't do the Jewish rituals. Like, we Yeah. don't do the candles anymore. Ние, примерно, вече не палиме свещи, нали? Не правиме някои от тия, не правиме еврейските ритуали. But he wasn't sure his counted. He wasn't sure his Sabbath was good enough. Но той не беше сигурен дали неговата събота е достатъчно добра. But as him and Nina were talking about it, because they don't do the full candles like the Jewish Christians, and it was like, you're fine. You know, because it's what works for you. И всъщност те не правят тия всичките еврейски неща, обичаи, но важното, което е какво работи за тебе лично. That's why the word delight's so important. Затова е толкова важно думата наслада. Yeah, I mean, you're not being graded. Сега никой не ти поставя оценки. Yeah, it's a gift meant for you to receive. Това е дар, който е предназначен за тебе, да можеш да го получиш.
God doesn't love you anymore if you get it perfect, if there is such a thing as perfect or right. Бог не те обича повече това да го направиш по някакъв перфектен начин. Много интересно, че акцента на почивния ден не е в времевото време в началото, а в съдържанието. И what is important is the emphasis of this day is not of the duration, but in the content. Оттам трябва да започнем, че е време, в което да спрем, We need to start from there, that it's a time when we stop да си починем, to rest отново да си спомним какво ни носи наслада. and really to remember what brings us the light. И да може да размишляваме за Бог, да може да видим Бог в творението около нас. And really to start thinking and to see God in the creation around us. Аз имах огромен проблем изобщо да спра за малко. For me was a great problem just to stop for a little bit. Аз се чувствах виновен. I was feeling guilty. Аз мислех, че ако Христос сега, не дай си Боже, дойде точно в този момент. I was thinking if Christ just comes back on earth the same very И moment ме види, че си почивам. and see me how I'm resting, Какво ще си каже той? what he's gonna say? Well done, faithful servant. Да. Ужасно е. It's awful. Нито забелязвам дървета, I don't see trees. нито забелязвам тревички, I don't see grass. нито забелязвам жена си, I don't see my wife. не забелязвам нищо. I don't see anything Понеже бях дълбоко сбъркан. because I was so messed up. Всичко беше резултати. Everything was results. Когато започнах да разбирам идеята за съботата, When I started to develop my idea about Sabbath, едно от най-важните неща стана one of the most important things which happened for me, да имам време с Нина. to have time with Nina. И едно от най-хубавите ни практики между нас двамата е And one of the greatest practices we have between us, да си пием кафето двамата събота сутрин. and to drink our coffee Saturday morning together. Да. И да не говорим за работа. And not to talk about work. Второто нещо, когато аз имам там, където живеем, разхождам нашите кучета добитъка. So the second thing is that actually where I live, I just walk our dogs there, our cattle. Когато го правя в събота, When I'm making this on Saturday, не бързам. I'm not in a hurry. Отивам, разхождам се по-далеко. I just go for a longer walks. Не бързам да се пребера. I am not in a hurry to come back home. Забелязвам дърветата, се оказа, че има хубави дървета наоколо. I just noticed the trees. Actually, it happened that there are nice trees around. I've never seen them. Забелязвам, имам сърни, които We have some deers around. спирам, снимам ги, I наблюдавам just take ги. pictures of the deers. Не ги анализирам, I'm not analyzing them, колко са кафеви. how brown they are. Просто наслаждавам и това е творението на Христос. I'm just enjoying this creation of Christ. И ако питате моята съпруга And if you ask my wife и моите две дъщери, които са тук, and my two daughters who are here, дали съм по-добър баща и съпруг след тези години, if I'm a better husband and a father after those years, те ще кажат сигурен да. maybe they'll say yes. Не съм съвършен, I'm not perfect, обаче затова имаш нужда от приятели да ти кажа, че не that's съм the съвършен. reason your friends they're saying yes, you're not perfect. Но ти помага да скъсаме този порочен цикъл с безкрайно доказване. Аз трябва да имам най-голям, особено ми, като сме пастори, най-голям служение, But we need to break this vicious cycle of trying to prove ourselves. I need to have the biggest ministry. I need to have this. Да се успокоим, да знаем, че в крайна сметка всичко се връща към Христос. So we can calm down and to know at the end that everything comes back to Christ. Това е смисъла. This is the meaning about everything. Да имаш страхотна вечеря. To have a great dinner. My delight about the dinner would be, Jerry, Моята наслада за вечерята, Джери, е a very good ribeye steak. страхотен рибай, пържола, телешка. Medium. Кажи ми повече. Средно изпечена. 2 days marinated. 2 дена в маринада е стояла. Aged at least 30 days. Поне 30 дни да е озряла. Cooked
on a grill, on a really good grill На много хубав грил да бъде изпечена with good friends. с добри приятели. О, чувствам се близко до Бога в тези I моменти. feel closer to God at those moments. Наистина, наистина. Really. И това аз наистина се чувствам, защото знам, че всичко Бог го е направил да се наслаждавам и ние го усещаме Бога в I тези моменти. feel this because I know that God has made all of this to Всички ви enjoy. хванах за стейка, всички вече ви I спечелих. already caught you about the steak now, I know. I won them over. Вече ги Amen. Amen. спечели ги. Okay. Yeah, I know a pastor in New York. He's into board games. Oh, you know a pastor. A good pastor friend of ours. Да, един наш приятел, пастор, той обича тези бордните игри. And so he took me to a store where they sell games for adults, like Monopoly, I don't know, other И той ме games. взе до един магазин, където продават бордни игри за възрастни, като Монопол и други But all такива. over the world, there's a subculture of people, adults who play all kinds of fun games. Но по целия свят има въобще цяла култура от хора, които играят такива забавни игри. Board game. Board games. Да, бордни игри. And that's been good for me. I'm learning board game. И сега е добре за мен, аз се уча на бордни. I play music. I love guitar and piano. Аз също така свиря на китара, на пиано. Yeah, and we love going to plays when we can in New York City. Ние обичаме да гледаме пиеси в Ню Йорк, когато имаме възможност. I love Sabbath because it gives me the experience of what it's like not to hurry. И аз обичам събота, защото ми дава това преживяване какво е живота, когато не бързаш. And I realized I didn't know I was hurrying until I wasn't hurrying. И аз не знаех, че бързам до момента, в който не се хванах вече, че реално аз бързам. I was hurrying from task to task. Аз бързах от една задача към следващата задача. And the beauty of Sabbath is when Sabbath gets in you. И красотата на съботата е, когато съботата влезе вътре в тебе. What I mean by that is when you begin to experience, when your body knows rest Тогава, когато вече твоето тяло започне да се научи какво значи почивка. and your body becomes acquainted with not hurrying. И твоето тяло вече свикне с това, че не трябва да бързаш. Then the other 6 days of the week, И тогава другите 6 дни в седмицата, I'm much more aware of that. аз съм много по-съзнателна в това. I remember the day after Sabbath, I was walking out the door И спомням един ден след събота, когато излизах през вратата. without even thinking, I'm grabbing my bag and I'm grabbing my keys and I'm rushing out the door. И без дори да мисля, просто отивам, грабвам си ключовете, грабвам си чантата и изчезвам бързо. I wasn't even late. Дори не I закъснявах. wasn't running late. Аз не закъснявах. I'm just in a habit of rushing. Просто така функционирам. And all of a sudden I said, I remembered Sabbath. И изведнъж идва тази мисъл в мене. Събота. Oh, I know what it's like. I don't have to hurry. О, всъщност аз не трябва да бързам. One of the points of Sabbath is that it permeates the other 6 days. Една от ключовите неща за съботата е, че то по някакъв начин се пренася и прониква в останалите 6 дни. You're noticing things you didn't notice before. Ти започваш да забелязваш неща, които не си забелязвал преди. You're aware of internalizing the love of God in a way that you weren't before. Ти вече си съзнателен за това как можеш да приемеш Божията любов по начин, по който не си бил съзнателен преди. You're just noticing many things that you haven't that are connecting you to God and yourself. Ти започваш да забелязваш много неща, които преди не си забелязвал, които те свързват както към Бог, така и към себе си. So Sabbath is not just for the Sabbath. Така че съботата не е заради самата събота, It permeates everything else. но тя прониква във всичко друго. Jerry, why don't you answer the question? I know it's going to come up of what do I do if I have small children? What did you do when you had small children? И нека да отговорим на този въпрос, защото съм сигурен, че ще дойде. Какво правиме ние, когато пък имаме малки деца? Как пазиме съботата? So how do I do a Sabbath when I have small children? Когато имам малки деца, как всъщност аз пазя един ден като съботен? You still have to change diapers. Разбира се, ти трябва да смениш памперси. Right. So there are various things you can do. A lot of young families, and especially if they share the same
day off, И разбира се, много семейства с малки деца, ако те имат техния почивен ден заедно, we would encourage them. ние бихме ги окуражили. Pick, one family activity to do together. Вземи една семейна активност, която правите заедно. Because as young families, when you try and do too many things, it's exhausting. И вие знаете, когато имате семейства с малки деца, че ако се опитате да правите твърде много неща, просто е изтощаващо. But again, one thing as a family. Но изберете едно нещо, което да правите заедно, като семейство. And then we ask them to consider the other parts of the day that maybe one spouse has a couple hours by themselves and the other spouse might have a couple hours then by themselves. И също така да сте съзнателни, защото единия от съпрузите просто може да му дадете да има определено време през този ден, което да е само за него си, лично време, както последствие може и за другия съпруг да е по този начин. Or one spouse might have some time by themselves because that's what they love. Един от съпрузите може да имат време насаме със себе си, защото, да речем, това е нещо, което те обичат. I mean, you do according to what you need and to what you delight in. Ти правиш спрямо това, каквото имаш нужда и каквото наистина ти носи наслада. Or you as a couple might spend time together, part of the Sabbath, and you have childcare. И да речеме, може да имате, примерно, вие като брак, като брачна двойка, да имате време насаме заедно, а пък някой да гледа децата през това време. Pay attention to your needs and those things that you delight in. И също внимавайте за вашите нужди и за нещата, които вие не харесвате. It's very important you plan in advance and say, what am I going to do this Sabbath? И много е важно вие да планувате предварително какво ще правя аз тази събота. The Jews have been writing books and volumes about how to do Sabbath for 3,500 years. Евреите са писали наръчници и книги за 3500 години за това как да се пази съботата. We've been talking about Sabbath for an hour and a half. Ние вече час и половина сме говорили за съботата. So there's so many things to talk about. Има толкова много неща, за които може да So говорим. one key thing they talk a lot about is you have to prepare in advance, thinking about Sabbath is different than the other 6 days. И разбира се, вие трябва да приготвите и да се подготвите предварително с мисълта, че съботата е по-различен ден от всички останали през седмицата. Let's take another couple of questions. Нека да няколко въпроса. Over there, back there. Пастор Wait, Или. wait, wait. Това, което искам да кажа, What I want to say, понеже знаеш, аз съм от ромски происход because I'm from Roma origin, и обикновено нашите хора хващат или едната крайност или другата. and usually our people pick whether one extreme or the other extreme. И понеже сега говорим за събота, те могат да си помислят, значи започваме да ставаме съботяни. And because now we are talking about Saturday or Sabbath, we can say, well, now we will become a Seventh-day Adventist. Помня, като съм бил в Израел, бях изкарал телефона да снимам пред плачещата стена. I was in Israel and I was actually picturing the Wailing Wall. И дойде един охранител евреин, And one, казва, днес е свят ден, не се снима. one bodyguard, Jews, came to me and said, today you cannot take pictures. Today, Yeah. събота. Yeah, събота. it was Shabbat. Да. И аз казах, добре, викам, ти какво правиш? And I was saying, what are you doing now? Той каза, тая е моята работа. Викам, печеш ли пари за това, което в момента ми караш? And he said, well, it's my job, so are you earning money for what you are telling me right now? Окей, аз му казвам тогава, ти също разваляш святия ден. And I told him, well, you are breaking the Sabbath as well as you are working on Sabbath. Имаше жени около мене филипинки и са му се скарали и са го, не остави да снимам. Какво искам And there да were some кажа? Filipino women around me, and they also rebuked him. So what I want to say with this, Това, което искам да кажа, че е същото това, което той е проповядвал, so what I want to say is the same as what you have preached, че може да пророкуваме, да гоним демони, да проповядваме, да правим велики неща, that we can prophesy, we can cast out demons, we can do great things без да познаваме Исус. without knowing Jesus. По същия начин ние може да спазваме буква като събота, In the same way, we can keep a letter as a без да Shabbat си почиваме. without really resting. Yes. Absolutely. Например,
идеята на Исус, като е казал, For- моят отец работи днес и аз For работя. example, the idea of Jesus when he said, "My father was working today, so and I was working." Те спазваха съботата, обаче никой не влизаха в почивката на събота. They were keeping the Sabbath, but they were never entering Yes. Те into his съдиха rest. Исус. They were judging Jesus, И затова много е важно, специално този стих в Евреи 4:9, and it's very important for me this verse in Hebrews 4:9. казва се следователно за Божият народ остава So, една therefore, съботна почивка. For the people of God remains one Sabbath rest. Тоест, почивката на съботата не е съботата. Actually, the rest of the Sabbath, not the Sabbath itself. Yes. Защото в 4:10 също се казва, защото който е влязъл в неговата почивка, не казва в неговата събота. Because in 4:10 it says, whoever has entered into his rest, he doesn't say into his Shabbat. Yes. Тук не става въпрос за буквата или It's not about the съботата, letter, а за почивката. about the rest. Аз казах вчера, че имаме църкви, водим църкви. And I said yesterday we were проповядвам leading churches, we навсякъде, are preaching човека everywhere спасител на света. about the man who is the savior of the world. Бях изгубил I много was like a неща. savior of the Аз world, бях but се I have уморил. lost many things. И това за мен е ценно да имаш. Всъщност почивката е да уповаваш на Бога. The rest is to trust God, Да оставиш Той да прави нещата. to leave him doing the things. Не случайно ние хората сме малко като тия по цирковете. Sometimes we are like the people in the circus. Ако сте гледали как дресират животни, If you have seen how they и train примерно някакво animals, животно прави нещо и изведнъж изкара нещо от джоба и му дава. and let's say one animal just does something, and you take something out of your pocket and you give as a И reward, животното си казва, And правя това and the и animal, ще получа онова. the animal just say to itself, if I do this, I will receive this. И затова, ако си спомняте, so началникът therefore, на затвора дойде при If Павло и you каза, какво remember, да направя, the- Господа, за да се The спася. chief of the jail came to Paul and say, what should I do to get saved? Каза, нищо, само He вярвай. said, nothing, just believe. Тоест, това е почивката. So this is the rest. Да почиваме Just to в believe, Христос. to rest in Christ. И аз вярвам, с And това I believe, завършвам. and I'm finishing Аз with вярвам, this. че когато Бог е създал света, Той го е създал за 6 дена. So when God created the world, he created it for 6 Седмия days. ден не е създаден. The 7th day is not created. Това е денят на Господа. This is the Това day е of the почивката Lord. на Бога. This is the rest of the Lord, as И you are saying. това е единственият ден, който Бог е казал, че денят е благословен. Не. And this is the Там не only се day when казва- God said that it was blessed. И стана вечер или стана утро. It doesn't say it became evening and it седми или became morning, примерно, then day 7th. Това е добър ден. And he didn't say Това е it's a good единственият day. ден, който This is Бог the only day каза, when God че го said благославя. that He's blessing Така it. че нашата почивка So може да our бъде rest- понеделник, вторник, сряда, четвъртък, Maybe петък, събота. Monday, Почивай. Tuesday. Okay. He was just listing few days. Yes. Yeah. Yes. So just so in New York City, there's 1 to 2 million Hasidic Jews. В Нью Йорк всъщност имало между 1 и With 2 the curls. милиона хасидски евреи с тия кадрички, които And са. so you'll notice on certain elevators in a hospital, И вие ще забележите, че на определени асансьори в болниците, they're for the Jews. те са само за евреите. And they will not touch the button to go to the 10th floor И те няма да докоснат бутона, за да се качат на 10-ти етаж. on their Sabbath. Точно на шабат. So it just goes one floor at a time. Така че само по един етаж минават. They will not turn on the light switch. Те няма да натиснат контакта, за да си пуснат They have осветлението. something set up automatically. Имат нещо, което автоматично го So you прави. can say it's all legalism, right? И It's разбира се, legalism. ние може да кажем, всичко това може да е легализъм. But here's the interesting thing. Но тук е интересното нещо. They would say that we create a container around the Sabbath to protect it. Те казват, че те създават даден контейнер около събота, за да може да я пазят. So at least in Israel, we have friends who live there and folks who live there and have spent a lot of time on their understanding their Sabbath. И разбира се, ние имаме приятели в Израел, които са живяли достатъчно дълго там и имат по-голямо разбиране за това какво е събота. But the principle what works, we don't want to do legalism, obviously. И разбира се, не е легализъм това, което правиме. Think of the word, like you want to create a container around your Sabbath to protect the fact that you're going to stop, rest, and delight in Jesus on this day. Просто мислете по този начин да създадете даден контейнер, нещо, съд,
който да може да предпази събота, така че вие през този ден да може да спрете, да почивате, да се наслаждавате и да мислите за Бога. Any other questions? Let's Някакви други въпроси? go back here. Стоян. While he's taking the mic, that reminds me, one of the things that's really important for young families with small children is that there's some kind of a treat on Sabbath. Fun. Because then kids identify Sabbath with delight. And so whether the treat is, a food or it's doing an activity together as family, but this becomes a treat. And the kids, in our church, associated Sabbath, never with legalism, with Sabbath is fun. Sabbath is delight. The Sabbath is, so they always look forward to Sabbath. И е важно за семейства с малки деца да може да научи децата така, че те да възприемат съботата като нещо, което им носи наслада. Може да бъде нещо специално, което да направите, да ги почерпите с нещо или да направите някаква дейност заедно, което те харесват, така че в нашата църква децата, когато идва съботата, те свързват с забавление, с нещо, което те ще получат и което ще се насладат. Ще оценя пастор Пит, ако даде малко повече детайли за общностния смисъл на неделния ден, като ден за поклонение. I will really appreciate if Pastor Pete just tell us a little bit more in details about the Sunday as a day of worship together. И как това взаимодейства с личностния аспект на почивката за християните. And how this correlates with the personal aspect of rest for the Christians. Yeah. So thank you. Благодаря ти. So obviously we worship on Sunday, the day of the resurrection. We have church. И разбира се, това е деня на Възкресението и тогава ние имаме нашите църковни събрания. For most people in our churches who aren't pastors, Sunday is their Sabbath. И за повечето хора, които не са пастори, в нашите църкви, техния шабат всъщност е неделята. It's beautiful. They have worship built into it. И това е страхотно, защото през този ден всъщност има поклонение, те се покланят заедно на But Бога. for me and the pastors who work on our staff, Но за мен и за пасторите, които са в нашия персонал, Sunday is a big work day. неделя си е здрав работен ден. I'm up early in the morning. Аз ставам рано сутринта. I'm praying. Аз се моля. I'm working on my sermon. Аз си работя върху I'm meeting with проповедта. people before, after church. Аз се срещам It's a с хора long day. преди, след църквата и това е дълъг ден за мен. So I think of for example, the elders in our church, И, например, за презвитери, за старейте в нашата църква, people playing on the worship team, или хората, които свирят в тима за хваление и поклонение, they've got jobs during the week. те си имат и работи и през седмицата. They may pray for people after the service, Те могат да се молят за хората след службата, but it's not their work. но това не е тяхната работа. That makes sense. They're working as Разбирате ли го? carpenters, as teachers. Те могат да са в неделното училище като учители да помагат. It's they enjoy it. Те се радват на това, харесва им. So for me, for pastors and leaders, if you're doing this vocationally, Sunday is not your Sabbath. Така че за пастори и лидери, ако вие сте тия, които се грижите за църквата и това е вашата работа, това си е работен ден, това не е вашата събота. I love church. I love Sundays. И вижте, аз обичам църквата, аз обичам неделите, But my Sabbath day is different. но моят съботен ден е So различен. even today, today is Saturday, usually our Sabbath on Saturday. И разбира се, днес е събота, обикновено нашия шабат е в събота, We're not legalistic about it. но ние не сме легалистични. So a few times a year we switch it И разбира се, няколко пъти в годината to a different day. ние всъщност пазим различен ден от самия съботен ден, But като but събота. for us right now, we can keep that rhythm pretty easily. Но за нас вече ние може лесно да следваме този ритъм. The frequently asked questions, aren't they in the book? They're in the workbook, but we don't have the workbook yet. So, yes. Okay. We need to one last one. Okay. Yes, please. Oh, Един good. One last последен. one. Окей, въпросът ми е към семейство Сказеро. My question to Skazero family is, Ясно е, че трябва да пазиме баланс. it's clear that we need to keep a Да не balance. бъдем легалисти We should not be и legalistic да не му отпуснем края. and Преведи just го to това. leave the loose end, of course. Проблемът е този, not да to- кажем, Not to be the too extreme, he said. да кажем
понеделник е твоя шабат. Let's say on Monday is your Shabbat. Опитва се да си почиваш, да се наслаждаваш. You're trying to rest, you're trying to delight. Между другото, харесвам това, което подчертахте. Едните пазят съботата, And I really like what you put an emphasis on. Some people are keeping the Sabbath, а другите се наслаждават. в and съботата. others are delighting in the Sabbath. Така че понеделник да кажем е шабата ви. Let's Съботата, say, почивката. let's say Monday is your Shabbat. По-близките хора знаят. And, the closest people, they know that this is your Опитват се на Shabbat. този ден да не те притесняват. They're trying not to bother you on this day. Появява се нещо спешно. Something very urgent is coming up. Yeah, yeah. Обикновено пастора имам нужда от молитва. It sometimes is, Pastor, I really need prayer. Изведнъж се налага да отидеш до болница или Maybe you need to go to a hospital. не можеш да кажеш аз съм в шабат. You cannot say, well, I'm in my Shabbat. Yeah. Как? Yeah, How do you do it's that? great. So again, Чудесен въпрос. imagine it's my Sabbath. Да си представим, че е моят съботен ден, моят Шабат. So somebody asked me about Jesus. They want to know Jesus. Да речем, някой ме пита, искам, кажи ми не за Исус, нали? Те I'm искат да not познаят. going to say, listen, it's my Sabbath. No, I'm not going to share Jesus with you right Ти now. няма да кажеш, виж какво, днеска ми е събота, така че, сори, няма ти каза Исус. Obviously not. Не, разбира се. So of course we respond to emergencies. Разбира се, че ние откликваме, когато има някакви спешни случаи. But the point is 95% of what comes to us is not an emergency. Но истината е, че 95% от нещата, които идват тогава, не са нещо спешно. And I just don't say, it's my Sabbath, I can't talk to you. И разбира се, аз не мисля по този начин. Не, сами е съботата, аз не мога да говоря с тебе. I just say, I have a commitment on Monday. И просто казвам, аз имам определен ангажимент или определено време отделено в понеделник. I'll call you Tuesday. Ще ти се обадя във вторник. It's that simple. Толкова просто е. But yes, of course we respond to emergencies. Разбира се, че ние откликваме, когато има спешни Deaths and случаи. crises and Ако има някакви кризи, And- смъртен случай. you know, I try to avoid people that we have a saying draining people. И аз обикновено тогава това, което се опитвам да избягвам, са хора, които те изсмукват. But I want to be like, we love being with our children, our grandchildren. We want to have fun. Our friends that give us life and joy, like, absolutely, let's go out, you know? И разбира се, хора, които ни зареждат с нашите деца, с нашите внуци и искаме да имаме забавно време, с такива хора се свързваме на неделя, But life в happens. събота. Life happens. Но живот се случва. Okay. In closing, so listen, in the book, Emotionally Healthy Leader, И също така в книгата Емоционално здраве лидер there is a chapter on practice Sabbath delight. има една глава за това да практикуваш съботна наслада. It's a long chapter. It's worth reading and thinking about. И това е дълга глава, която обаче се заслужава да прочетете и да може да мислите върху нея. Listen, give yourself 6 months to experiment. Дайте себе си 6 месеца, в които да експериментирате. See if you can find something, a way of doing it that works for you Намерете начин, по който да работи това за вас and that gives you delight and joy. и което наистина да ви носи радост и наслада. Questions are going to come up. You're going to have questions. Well, what about this? And this isn't working. Or Разбира се, въпрос ще дойде да ти ще каже, ама това не работи, ама другото. call Kalo. Обадете се на Као. But not on Saturday. Но не е в Whatever his събота. Sabbath is. I'll check it. Да, само да кажа следното нещо и аз заключение. I just want to say something in conclusion. Разбирате, че наистина имаме нужда от почивка. How many of you understand that we really need rest? Защото за да бъдеш емоционално здрав или зрял лидер, Because if you want to be emotionally healthy leader, това е част от осъзнаването, че аз се нуждая от почивка. its part is to acknowledge that I need rest И че не всичко зависи на мене. and that not everything hangs on myself. Понеже ако все още живеем с тази идея, аз държа света и всичко ще се разпадне след мене, ние все още не разбираме това ниво на емоционална зрялост. Because if I hold this idea, oh, I'm holding the words on my hand, on my shoulders, and everything will fall apart, actually this is not emotional healthy maturity. Затова чуем постоянно скандали от прегоряли лидери.
So I'm hearing scandals of burnout leaders all the time. Семейства, които не издържат, разпадат се, понеже те нямат време един за друг. Families which are falling apart because they don't have time for each other. Защото ние си казваме, важно е да има помазание и важно е да има чудеса и знамения. So we are saying, well, it's important to have anointing and to have signs and wonders. Важно ли е? Важно е. Is it important? Yes. Но заслужава ли си да изгубиш семейството си? But is it worth it to lose your marriage? Не. No. Затова искаме да имаме тая емоционална зрялост, където вървят заедно. So we want to join this with emotional maturity, which actually go together. Завършвам с това. So I finish with that, И ще ви пуснем за почивка. and I'll let you. Едно от нещата в Деяния на апостолите, които най-много ми направи впечатление, понеже аз разсъждавам върху тая книга цяла година. Actually, for the whole year, I'm been meditating on the Acts of the Apostles, Една фраза and it's a one phrase за общността. about a community. И ядяха They were eating храната си their food с радост. with gladness. Само размишляйте за това. Just think about that. Кога е последният път, When is the last time когато си седнал да ядеш храната си с радост? when you sit down to eat your food with gladness? Това, което правим е един по един мазен дюнер на бързо и продължаваме. We just eat like a Turkish kebab for a very quick time and then we go. Ядяха храната си с радост. They were eating their food with gladness. Това говори за почивка и изцеление. That speaks about rest and healing. И споделяха Евангелието и хора се And they спасяваха. were sharing the gospel and people were being saved. И Римската империя беше разтърсена. And the whole Roman Empire was Сега имаме домашно за вас. So now we have a homework for you. За следващия един час на обедна почивка, So for the next 1 hour lunch break, каквото да ядете, whatever you eat, спокойно и с радост. just peacefully and with joy. Окей, Okay? един час почивка.